Аутофобия – страх от изоставяне. Много хора търсят лечение на страх от изоставяне и информация, свързана с този страх. В тази статия ще прочетете какво е страх от изоставяне, какви са причините, симптомите и възможностите за лечение на този страх. Какво е страх от изоставяне? Определя се като тревожно разстройство, при което човек изпитва панически страх, с който не може да се справи сам. Наблюдава се при мъже и жени от всички възрасти и е често срещан при деца. Такива хора живеят в постоянен страх, че живота им ще свърши, ако техните близки ги изоставят. Страхът от изоставяне е известен като фобия с наименование аутофобия, аутопхобия и може да доведе до проблеми както на страдащия, така и на неговите близки. Думата аутофобия произлиза от две гръцки думи «ауто» – самостоятелен, и «фобус» – страх. Тази фобия е свързана с много други подобни фобии – изолофобия, страх от това да не останеш сам, монофобия, страх от самота или да бъдеш сам, еремофобия, страх от самота. Често страдащия страда от безпокойство и тревожност, които могат да доведат до домашно насилие и физическа разправа с хората, които обичате. Причини за страх от изоставяне. Причините за този страх могат да бъдат следните. Травма в детството. Много специалисти са на мнение, че тази фобия е причинена от раздяла на родителите, когато детето е било малко. Дори и в зряла възраст, това травмиращо събитие продължава да влияе на живота, защото тази травма не е преодоляна на съзнателно ниво. Човек се страхува, че това може да се случи и с него, когато вече е голям и продължава да изпитва гняв и омраза от миналата травма. Смърт на един от родителите или роднина. Невъзможност да се преодолее тежката мъка след смъртта на близък човек може да е причина за страх от изоставяне, особено ако лицето е било зависимо финансово и емоционално от починалия. Липсата на финансова и емоционална подкрепа води до страх. Ниско самочувствие. Ако емоционално не сте сигурни в своите способности да се справяте с задълженията в живота и имате ниска самооценка за себе си, може да търсите постоянно одобрение от другите и да развиете зависимост от човек. Тази зависимост дотолкова ви е обсебила, че вие се притеснявате да не останете сами. Симптоми на страх от изоставяне. Симптомите могат да бъдат психически, емоционални и физически. Безпокойството и страхът от ниски нива могат да прераснат до пристъп на паника. Психически симптоми. Средна точка, мислите за страх от изоставяне преобладават и трудно човек може да мисли за нещо положително. Средна точка, в съзнанието постоянно идват неприятни картини или филми на изоставяне. Средна точка, страх от загубата на контрол. Средна точка, страх от загубата на съзнание и невъзможност да се мисли трезво. Средна точка, чувство за нереалност. Дете, което е преживяло изоставяне, често е по-вероятно да се сблъска с дългосрочни психически симптоми. Тези опасения обикновено се основават главно на страха, че изоставянето ще се повтори. Дете, което е било изоставено от родители, може да се бори с чести промени в настроението или гняв през целия си живот, като това може да доведе до избягване на потенциални интимни партньори и приятели. Психическите симптоми могат да повлияят изключително негативно на самочувствието. Емоционални симптоми. Постоянна тревожност за предстоящи събития. Средна точка, страх от изолация. Средна точка, съпруга. Съпругата постоянно се съмнява, че партньора има друга връзка. Средна точка, повечето клиенти, с които съм работил за преодоляване на страх от изоставяне, когато си мислят за миналото, изпитват гняв, тъга, мъка, страх, вина, ревност и други. Физически симптоми. Средна точка, недостиг на въздух. Средна точка, болка в гърдите. Средна точка, изпотяване. Средна точка, пресъхване на устата. Средна точка, виене на свят. Средна точка, сърцебиене и ускорен пулс. Средна точка, гадене и стомашен дискомфорт. Средна точка, изтръпване на крайниците или усещане за изтръпване. Средна точка, горещи или студени вълни. Хората с тези симптоми често си мислят за предстоящо нещастие, раздяла, което не ги остава на мира. Необходимо е разбиране от страна на роднини и приятели, за да не се чувстват изоставени и самотни. Симптомите могат да доведат до депресия и други негативни мисли, които да засилят негативните убеждения. Лечение на страх от изоставяне. Всеки засегнат от тази фобия може да получи лечение. Най-добри резултати при лечение на страх от изоставяне се получава при използването на комбинация от НЛП терапия, хипноза, позитивна визуализация, утвърждение и медитация. Ако аутофобията пречи на човек да води нормален и здравословен живот, е необходимо незабавно да потърси подходящо за него лечение. С правилно лечение и професионална помощ симптомите могат да бъдат сведени до минимум или напълно премахнати.
Опитният терапевт може да предложи различни възможности за лечение, които ще помогнат за справянето с този страх. Невролингвистично програмиране, НЛП, изобилство от техники и методи за лечение на страх. Ако страдате от страх от изоставяне, свържете се сега с НЛП-терапевта Милен Петров, който знае как да ви помогне. Милен Петров. Милен Петров е успешно сертифициран НЛП мастър практик към Международното НЛП общество в САЩ при косъздателя на НЛП доктор Ричард Бандлър. Той помага на хора, които имат затруднения в своя живот, свързани с паник атаки, страхове, неудовлетвореност и други тревожни и депресивни състояния. Използвам метода НЛП, за да получат повече спокойствие, щастие и хармония в живота си.